Иванов и днес ще снимам с още един мой приятел. Здравейте хора, аз съм MonsterMine23. Тук при мен е Winner 29 от АФ. Абе. Сори, бе. Ако искаш сега може да ма... Не. Ох. И тук съм и Ей аз. да ево. И тук ще оцеляваме. Това е нова поредица. Аз съм нова в YouTube. Аз не. Вие ми знаете клиповете. Доста нехаресани имам. Грозовца така. Аз събирам да ево. Грозновца, Аз ще събирам да ево, Никсон. Добре, аз имам... Аз имам две... Ау! Но би кокошката е. Събирай вълна и храна. Аз имам две вълна, но прасето няма да ми даде. И храна събирай. Къде си? Ей тук, за тебе, обърни се. Чек, не мога да хвърля една шедница. Я разпринтвам. Аре, как се спринтваш? Натисни два пъти. Да, Аз чука да ево. Таят ми материали. Де чек. Не, тук съм го казал това. Пичи се. Защо ме... Защо излезе? Хора, това е фейл. Без диски. Фейл, Не лате. съм ли? Фак. За какво го направя, Никсоне? Не бе, да се цъкнах тук без диска. Виж колко е близко. Бялото да е намерих. Боч. Може да направим пода с него. На къщата. Първата вечер, нали знаеш, че е в дупка. Да. Едновременно чупим. Аз ще пя по-бързо. Едновременно. Айде. Така хора, не се чудете, но... Иксън е настинал. Мълчи. Хора, ще снимам вече... как лаги мазно. Не. Не. Какво ме удари, бе? Не знам. Въй, не, бах ти лага. Той те удари. Наистина ли, Никсън? Да. Бе! Изчезна обаче, нали? Да. Изчакай маса. Къде си, бе? Къде си? Чакай, лаги. Няма. Пусите шамари, дето ги биеш, бе. Аз ли, бе? Маги, бе, да стоп просто. Виждам те. Няма да ме стигнеш обаче. Трепувах езерото. Аз на живота. Аре, бе! Аз ми давам по-пряко, човек. Аз убивам крави. Добре, ари. Въй, две крави. Маги, въй! Аре, бе, проста крава. Ледър! Аз имам две. Ти колко имаш? Много. Ама имам повече пържоли. Ох, сори, бъгна. Имам бъгната, аз те видях. Тън. Долу имам мина. Я, бе? Наистина ли? Да. Аги. Майка ти мръсна. Трофей. Не псувай, защото има малки деца, които гледат. Знам. О, мина. Дай. Човек. Заплювам сега Яна. Къде си? Ма ние всичко си споделяме, няма какво да Знам. споделяш. Ай, аз правя крафтинг. Аз ще се преработя дървото. Не си направих крафтинг. Напи, бе. За какво направих още стикове? Чакай. Да. Не чупи. Аз? Камък. Имам камена кирка аз. Аз взех той камък и това беше.
О, много тъпо, човек. Ще имаме само за 2 меча. Ще ми направя... Направи една печка да го опечем. И много глупа, човек. Нямаме кол. Ще ми направиш ли кирка каменни? Чакай, обаче искам да обера този кол. Ще ми направиш кирка каменни. Обери камъка, бе. Аз имам... Човек, Да. имаме само за... Малко съм. Така. Ако се чудите какъв е този телевизор, Стиян го е пуснал. Павел го е пуснал. Да, Ние бе. сме уча. По-скоро Соян. 1, 2, 3. Не го познавате, той не е ютубър. Да, така е. О, аз дигнах 5 лева. Още кол. аз Човек, от тук е бъгно с кол. Ужас. Не знаеш, че споделяме. Да. Самия го каза. Аз почти вдигнах още един левел. Къде же? Къде е? Ох, сори, без... О, бъга. Бъга, глупавот. Копай. Още ли има? Да. Какво ще кажеш да осветиш малко? Окей. Аз си събрах доста ерин. Нали... Ето, светил готово. Мерси. Само 3 ми останаха. Аз имам... Сега това ще... сори. Мислех си, Кажи че... колко айрон имам? Колко? 9. Аз имам 4. Значи 4, 13. Я направи една печка. О, аз нямам камък. Не бе, човек, слагай торчове. Аз викам Аз тук имам... да живеем. Аз имам... Какво? Аз викам тук да живеем. Аз както делно, бе. Едното сигурно е в чакол. Кое? Виж, имам тук 3 и тук 2. Ужас. Кога си направил шаркове? Не знам, човек. Бери камък за... Знаеш. Печка. Какво? Къде ми е каменната кирка? Хвърля. Не съм? Изгубиш се. Карай. Се хвърли. Още едно камък ми трябва. Аз правя печка. За какво копах аз до сега? Да се направиш кирка. Чакай. Чакай, я засложа. Аз ще сложа кол. Защо е? Имам кол. Виж колко кол имам. Що му за дървото малко? Не съм? Бъгна ли? Да, интер ти бъгна, чека. Ой, бай, света имаме. Чай, ще направя един меч и ще го дам. Не бе, мече не ни трябва. Ама ли? Не, Чакай, аз ще правя. Направи кирки по-скоро. Добре, сега 6. Ко? Овца! 2 овци! Аз имам 2 също. Биги. Спарта. Чай, сега колко? 4 имаме. Още 2 ни трябват. Аз имам 2. Айрон. Още едно айрон. Не, имам 4. Къде? 4, още 2 ни трябват. Порки. Ай, сега 2 кирки, нали? Първо ми Айрон. трябват пъчки. Първо ми трябват пъчки, че имам много малко. Аз имам. Добре, хвали ми. Направи го. Няма, аз ще Имам правя. 3 пръчки, да знаеш. Окей, вече не ми трябват. Аз не правя. Все пак. Чай се една кирка. Кирка... Ето. Има 6. Искаш ли един меч да направя? Имам 2. Не, направи. 3 вече. Значи ще търсим диаманти. И тогава ли ще правим? Аз имах един свят бъгън с диаманти. Човек, имам 4 айрон. Какво да ги правя? 2 меча ли да направя? Да имаме с какво да се защитаваме. Направи ли 2 кирки? Да, чай, сега ще метна едната.
Питъл. На мен ми е много светло, виж. Ок. Още едно Iron с трябва да се опиче. Чей се, колко Iron имам? Имам 7 Iron, какво да ги правя? Да направя ли 2 меча? Добре. Дивканта включен ли е? Коза. За чудовищата. По-добре да е включен. И ни останат 3 Iron. Само дето нямаме легло. 4 Кошка. Всяко да правя до... Да. Колко са? 5 овци. Не, бе. Петролно имаме. Аз чупя крафтинг тейбъла и... Но там май може да лъдви. не. О, стои, може да се направи вълна. Не може. Да, аз веднъж се бях объркал, нали ти казах. С това се прави сивата вълна. Ето, брах всичко, човек. Брах всичко. Виж, взех ги у мен са. И 3 айрон има у мене. Да ти ги хвърля ли? Добре. Ще си... чакай, нали направих 2 меча, бе. Дай ти хвърля единия. Сега меч. Аз сега мога да те киля. Не, деймонта. Шегувам се. Ти ли си втори левел? Да. Идвай да... Хора, ще се върна след малко. И аз. Така хора, Хора, върнахме се. Помислих си. О, кол! Къде бе? У мен. Взимам. Остави малко. Чек ти да не ми хвърля едната кирка. Не, имам 2 кирки, които са хабят едновременно. Трети лево. Бъгнал се, аз имам една кирка. Айде, бе, човек! Искам и аз малко експо. Може да игра на лаптоп. Google Chrome. Кости ми. Мое! Не псувай, бе, има малки деца, бе. Добре. Не. Още кол. Късметлия. Той толкова сними. Той кол е най-лесен да се Си намери. махна нещата, бе. Имаме още доста време. Имаме още 20 няколко минути. Ние сме снимали 12 минути. А макса до колко? Не знам колкото искаме. Това е къде е мишката ти? Там някъде. Почти минах 4 левел. Виж, експито се обикаля след мене. Вземи малко. Не обикаля експи. Как? Виж при мене как е бъгаво експито. Това като ме поставите единия клип. Пелвате. Слушалките ти работят. Да. Още колко. Майко, така бъгна скочек. 4 левел. Найс. Обаче пак бъга. Изи левел с кизи. Не, бъгам. Искам да се оттърва от това експи. Тъпо ми става. Айде да спираме клипа до тук. Добре. Така, хора, това ще бъде за епизода. Аз бях Monsterman 23 и тук при мен беше Winner 29 UTF и чао. И за мен това ще бъде този клип с Monster Mine. И доскоро, ако ви е харесал клипа, абонирайте се. Ако не ви е харесал, дайте палец надолу. И чао.